Окей, да свършим и тази задачка. Трябва да свържем оръдието към системата. Гати кефа обаче. Лудница. Дай раничката. Да, братле. Само секунди. Ще са пак и с машинаки, бе. Оп. Ще ходя нагоре да го опъна. Добре. Аз слагам клапаната. Ще му трябва помощ от управителя. Така е топ. От миналия път беше слезнало много ниско долу. Ама знаеш ли според мен защо? Като се надуе и мисля, че го измести. Така си мисля. Сега ще го видим. Значи ще го дигна още малко така. Така да си има гравитационно. Кабел опъл. Трябва да мине тук отдолу. Над него. Как така? Опалак изби. Ще стане, ще стане. Малко. Да, е тук Не изправите знам. очито. Знаеш ли, че май беше наобратно. Ей, те тук не си ли го стягал ти? То така да че вече е разместено. Не, да, прав си, да, аз го стягах допълнително. Ай, ще му дадем тук. Къде го? Това е новия. Да. Още малко. Това е? Това е. И Янето пак вика. Те не отваряли, защото тук това е било стегнато. Човек не знам как да ти кажа, че няма как да отваря. Мисля, че е добре линията. Ми дай отидем там. Виж, това е проблема, гледай. То нали прави е така. Да. И виж колко. Сега ще е добре, то беше слезнал там долу чак. Добре. Значи сме супер. Това е играта. Идеално. Айде. Хубавото, че ако не е добре, ние ще го. Идваме с горелката. Да.